предаването, което гледате, и от ваше име казвам вече добър вечер на Станислав Бъчваров. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря ви. Политолог, гост в днешното предаване, и то в един ден, който е изпълнен с много политическо напрежение, господин Бъчваров. Когато се оговаряхме, не знаехме, че точно днес ще се случат тези неща. За съжаление, първият мандат на ГЕРБ СДС бе провален, вторият мандат на Продължаваме промяната, Демократична България също. От тук нататък. Днешната среща действително е интересна поради няколко обстоятелства. Първо, според мен, Продължаваме промяната, без да искат и без да го желаят, подготвиха кампанията на политическа партия ГЕРБ, защото наблюдаваме Кирил Петков от два дни насам е наистина изнервен, променил е своя тон, променил е своето поведение, то е рязко и това влияе на неговия електорат. Успяха да внушат Продължаваме промяната, пак подчертавам, без да искат, че от ГЕРБ зависи всичко. Да. Борисов влезе в удобната роля да казва, че един му иска главен прокурор, друг му иска парламент, трети му иска МВР министър и прочее. И внуши на хората, че всичко зависи отново от него. Това е в ущърб на ПП. И внушиха и нещо друго, че ГЕРБ ДПС всъщност искат нови избори. Да, ГЕРБ ДПС искат нови избори, защото се почувстваха силни и видяха, че след промяната на Конституцията и след съзнателни или не грешки на Продължаваме промяната Демократична България, те могат да се възползват, могат да ги победят на изборите и да преговарят от по-хубави позиции. Така е, но има нещо друго. Вие видяхте, че и преговорите, които се водеха, бяха толкова тайни, толкова закрити. Може би трябваше от време на време да се излиза с някаква декларация, докъде са стигнали, какво са договорили. Първо, преговорите... Аз тук искам да защитя, всъщност, взимайки повод от вашия въпрос, да защитя и нашата професия на политолози, които да. Сме упреквани, че не сме познали едно или друго нещо. Проблема... Но вие не сте врачки. Така е, разбира се, но наложи се това мнение, така или иначе. Искам да обърна внимание на обстоятелството, че в България е толкова скрито и толкова тайно, че не са отношения политици граждани, а политици, които си говорят на четири очи. И когато ние разглеждаме тези отношения през призмата на науката, на политологията, на социологията, ние до никъде не можем да стигнем. Когато една договорка е направена на четири очи и след това просто е спуснато към гражданите, ние нищо не можем да разберем. Няма как да се анализира такова поведение. Това са личностни отношения, а не публични отношения. А партиите и техните представители, особено в парламента, са публични личности? Да, разбира се. Общественият договор действително е счупен между гражданите и политиците. Това личи и в социологическите проучвания, това личи и в анкетите, които се правят. Много хора ще се отдръпнат от политическия процес и ме ми се струва, че заради това всички институционални мъже в държавата сега ще искат избори 2-1, за да се запази някаква що-годе висока легитимност на изборите. Ама то днес се случи по време на връщането на мандата. Кирил Петков помоли президента, ако може да направи изборите 2-1, за да се спестят едни 100 милиона. Тези 100 милиона се оказаха много важни. Но той каза нещо друго. Напълно разбирам вашите притеснения, но е много късно. За мен е абсолютно прав президента в това си поведение. Искам да обърна внимание на нещо друго. Слушам. Кирил Петков иска избори 2-1 поради, според мен, две основни причини. Първо, защото той осъзнава, че ако има ниска избирателна активност, неговата партия или тяхната коалиция ще се представи зле. И второ, защото смятам, че при едни избори 2-1, все пак Продължаваме промяната ще се страхува по-малко от евентуално разделяне с Демократична България. Но страхът, който аз виждам в Продължаваме промяната, е само в едно измерение, и това е да не се намери формален повод Демократична България да излезе от коалицията.
Аз смятам, че това е абсолютно възможно. Това, доколкото разбирам, ни навежда на мисълта, че като че ли властта в България започва да се променя. Не знам дали започва да се променя, но при всички положения става по-динамична и става по-скрита за зрителите. За гражданите. Добре, как тогава ще правят кампания? Как ще обясняват какви са им намеренията? Много трудно ще се влезе в една политическа кампания, тъй като в позиционирането си те казват, че са против ГЕРБ, а в реалната управленската политика те са с ГЕРБ. Да. Има набор от обстоятелства, които го налагат. И регулаторите с 160 гласа се избират. И всички решения, прокарани във външната политика и във вътрешната политика, с помощта на ГЕРБ. А в крайна сметка ние се борим против този модел. Как се бориш против този модел, когато ти го генерираш? Ами той държавният глава сега няма и голям избор за служебен премиер. Това е темата, която може би ще се обсъжда и днес. Оставката на заместничката на омбудсманката на България също е той... Също го каза президент. Аз бях учуден, че тя е подала оставка. Президента има абсолютно легитимна причина да е притеснен, защото вторият мандат вече е приключен, следва третия. И след това обществото ще впери поглед в президента и ще чака решение от него. Само, че президента не може да авторства напълно този процес и не може да излезе от кризата, защото той изпълнява това, което е написано по Конституция. Да. И аз си мисля, че с последното изменение на Конституцията, освен че ще трябва да връчи трети мандат, той ще трябва да направи консултации с партиите. И мен ми се струва, че екипа на президента там ще заложи на този ключов момент, за да направи всичко възможно изборите да са две в едно. Да, но той все пак служебното правителство, което ще бъде съставено, то ще бъде горе-долу еднопартийно. Тези хора, които трябва да оглавят правителството, да, са от една и съща политическа сила. Да, не горе-долу. 100% трябва да е... Тоест ще бъде човек от ГЕРБ. И наистина на президента не му оставиха никаква възможност. Сега политиците, и в частност продължаваме промяната Демократична България, след като на няколко пъти го уязвиха, обиждаха го и го поставяха в унизителното положение, сега му се молят да направи дневен ред, който е полезен за тях. С какви очи, както казват пророк. Това ще стане много трудно. Но защо ние така започнахме да живеем по този толкова неочакван сценарий? Ами струва ми се, защото се направиха компромиси, които ние не очаквахме. Обществото наистина преживя един катарзис след протестите от 2020 година и успя да се наложи една всеобща надежда. Всеобща все пак в смисъла на политически активните хора, но те не са и малко. И смятахме, надявахме се, че наистина стария модел ще бъде сменен, без да казвам някаква партийна окраска. Просто имаше надежда, че може да се живее по-добре. И смятахме, че новите хора, новото поколение хора няма да излъжат гражданите. А те ги излъгаха. Ами, вие видяхте колко енергия беше събрана 2020 година. По улиците, площадите, ефира беше наситен с наистина добри послания и в края на краища, само след 2-3 години, всичко се провали. Идеята на, според мен, на протеста 2020 година беше, ако направите един анализ на лозунгите, не е кой да управлява България, кой да не я управлява. Да. Обаче, а в момента... Се оказа? Да, оказа се обратното. И вместо сега политическите партии да изведат лозунг, който да отговори на протестите от 2020 година, всички казват, че искат властта. Само, че протеста, основната му заявка не беше това. Те го забравят. Голяма непоследователност имаше в техните действия през всичките тези години. И е много важно те дали сега ще усетят каква е електоралната нагласа, защото хората вече са доста разочаровани. Разочаровани са и това ще проличи в данните. Аз мога да ви кажа, че
гледаме данни с колеги, наши и други, които са така показват дневния ред. Имайте предвид, че с най-колебаещ се електорат са Възраждане и Продължаваме промяната. Но, тъй като... Но всички дават висок процент на Възраждане този път. Вие си спомните, господин Колев, и друг път сме коментирали Възраждане. Аз съм един от политолозите, които, когато всички колеги бяха срещу Възраждане, аз все пак обективно съм коментирал тяхната партия и, обективно съм искал да намеря истината. Възраждане наистина се промени в последно време не само заради острите си реакции, не само заради изключените хора, а и заради това, че тя не показва нов модел. Значи, те имат огромна парламентарна група и се изказват просто няколко човека. Те имат наистина един проблем с своето лидерство, защото господин Костадинов се мисли, че той може да свърши цялата работа, че е всезнаещ и всеможещ, не дава трибуна на хората около него и някакси хората... Например, гласуват за една инициатива, която е на Възраждане за против еврото, но... И против НАТО сега. Против НАТО е друго, ще се върна на против НАТО, но гласуват за Възраждане една огромна част, гласуват против еврото една огромна част от българския народ, но в количествен израз тези гласове не отиват при Възраждане. Защо това е така? Не знам. Според мен, защото не харесват хората, които... представляват Възраждане, по-скоро харесват това, което им казват. Значи, ако бяха направили референдум, ако беше минало, те щяха да гласуват, може би, против или за еврото, но при евентуални избори едва ли ще гласуват за самата партия. Естествено. По отношение на законопроекта на НАТО, аз съм от тази част политолози, които смятат, че законопроектът дойде в удобно време за сглобката. Така наречената сглобка, макар че аз не я харесвам много тази дума. Първо, няма абсолютно голяма причина в момента да се внася такъв законопроект. Второ, няма според всички... Но с това момента не е много подходящ. Сега в петък отбелязваме 20 години от членството. Разбира се. С концерти, научни срещи и така нататък. Няма социална база в обществото, която да поиска да сме извън НАТО. Просто няма толкова хора, които го искат. Да, това може да се вдигне като тема, може да се изкрещи в публичното пространство, но за мен това е невъзможно да се случи. А един друг въпрос. Дали в следващия парламент ще бъде възможно да има мнозинство от две партии или това е почти невъзможно? Да, много е хубав въпроса ви. Според мен и това е момента, който притеснява не толкова Продължаваме промяната Демократична България, който притеснява ГЕРБ. Да. Защото те се страхуват, че ако на следващите избори се отиде и нямат 50 плюс 1, за да направят правителство отново с Продължаваме промяната, ще трябва да включат трети човек. Този трети човек, разбира се, има много опции, кой ще бъде, при положение, че има нови политически формации, които евентуално биха влезли в парламента. Може би ще имат, да. Но третото място ми се струва, че така, за третото място са абонирани ДПС, поради ред причини. Така ми се струва. Обаче, понеже споменахте нови формации, напоследък се заговори за няколко формации. Кузман Илиев, на Бошков, на главния, бившия главен прокурор. Да не ги изборявам всичките, да не пропуснем някой меч на Радостин Василев. Съвсем накратко ще кажа моето мнение за меч и за партията на бившия главен прокурор Иван Гешев. Според мен са абсолютно електорално неизгодни и нямат абсолютно никакъв шанс. Сега, интересни са наистина проектите на Кузман Илиев. Само че аз си мисля, предвид това, че господин Илиев има наследство, което е свързано по една или друга степен с системните партии. Не знам доколко автентична ще е неговата заявка да променя този модел и да се бори за гласовете.
По отношение на Васил Божков, неговото движение, то още, доколкото знам, не е прераснал в партия. Да. Да бъдем коректни. Но то може да участва с друга партия. То може да участва с мандата на друга партия. Да. Да. Или ще регистрира, до тогава не се знае, но как да ви кажа, в България всичко е персонализирано. И ако има един човек, който би се справил с Борисов, Пеевски, Василев, но най-вече с Борисов и Пеевски, това е при всички положения Васил Божков. Така ми се струва на мен. Да. Той има, разбира се, личен мотив да го направи, но виждайки какви аргументи дава в своята партия, какви посоки, смятам, че той ще направи така тази важна крачка в своя живот да стане и политик. Защо не? Възможно е, но понеже говорихте за Възраждане, професор Константинов каза, че той очаква, че те може би ще вкарат 50 депутати в следващия парламент. Професор Константинов е човек с голям опит. Да. Той може да си позволи да каже, че може да си позволи да даде прогноза на база личното му струване и личните му очаквания. Аз не мога да дам такава прогноза, но забележете, партия Възраждане не успя наистина да промени говоренето си, да промени поведението си и стигна този електорален таван, за който всичките говореха. А какво означава електорален таван? Значи, ако ти не сменеш нищо в партията си, никакви позиции не променеш и балансирани и не тръгнеш към центъра, защото ти си краен, ако не тръгнеш към центъра, не може да развиеш и широк електорат. Той е повече от ясно. Костадинов всички земни грехове и всички беди на България ги дава на американското посолство. Добре, само то ли е? Само то ли е? В крайна сметка, наистина той използва едно културно движение, каквото е русофилското, и го употребява за политически цели. Не му прави чест. И дори да има, ръст, дори да вземе повече мандати на тези избори, той пак няма да направи правителство. Той се е фокусирал и е сложил толкова напред своя хоризонт, че този хоризонт е недостижим. Той казва, че иска да вземе 121 мандат. Ами, просто физически няма толкова хора, които добре, да се промените. Добре, според вас, да кажем няколко думи за това. ГЕРБ, СДС, дали не предизвикват всичко това, за да увеличат електората си? Струва ми се, че това не е движещия мотив на ГЕРБ СРС, защото при евентуални избори. Да. Не, струва ми се, че не толкова да увеличат електората си, колкото да спадне Продължаваме промяната. Заради това го правя. Спада ли Продължаваме промяната? Продължаваме промяната. Продължаваме промяната, Демократична България, за коалицията говоря. Спада, разбира се, защото заявеното преди избори не се осъществи. Пак казвам, ГЕРБ не толкова искат да пораснат самите те, колкото искат Продължаваме промяната, Демократична България да спаднат като резултат. Това е тяхната основна цел. И забележете за кои сектори се карат. Това е енергетика, това е регионално министерство, това е отбрана, това е МВР. Да. Бизнес секторите. Хайде, без МВР. От другата страна Кирил Петков му предложи образование, култура и прочее. ГЕРБ не се интересува от тези министерства. На него му трябват бизнес министерствата, където са наистина големите финансови потоци, тъй като клиентелата на ГЕРБ има нужда от тези финансови потоци, за да се задържи, да не отиде под водата. И според вас готиваме ли на избори 2-1, които ще бъдат малко сложни, защото ще има преференциално гласуване и при двата избора? Да, това абсолютно точно го отбелязвате. Ще има преференциално гласуване. Аз се пазя наистина от прогнози, защото много не, колеги... Не, това не е прогноза просто. Да. Сега говорим... Струва ми се, че ще се направи всичко възможно да се отиде на избори 2-1 с два основни мотива. Първият мотив е да заложим на това, че ще има по-висока избирателна активност, от което ще обяснят политиците, че изборите са по-легитимни. И втория аргумент, който за мен е все пак доста вторичен, че ще се спестят 100 милиона лева.
На фона на нещата, които правим в политиката си... Милиардите, за които говорихме напоследък. Милиардите, които се разпределят от политическите сили, са доста по-съществени от 100 милиона за избори. И ще ви поканя в скоро време да поговорим за евроизборите. Мислех и днес, но времето ни вече изтече. Да ви благодаря за това, че бяхте наш гост. И аз ви благодаря. И сега е време за реклама.